мега дедбокса дойдоха от Supercell. Сега започваме да ги отваряме. 9. Така. Добре. 100 кредита! И добре, 100 кредита са нещо. Скина на Дайнамайк. Не. Як скин на колет. Добре, добре, добре. Така, продължаваме. Нататък. Скина на Мистер Пи. Яко! Добре. Продължаваме нататък. 9. Нищо този път. Все пак доста неща не се спънаха. Гаджет за колет. Добре. Скин не е опрямо тук. 100 кредитно отново за Кенджи. Чакайте, че това е малкият ми брат. Добре, дей. И още мегабокс. Хайде, нещо. Дай нещо. Още. Давай. Нов легендарен броуър! Имам Честър! Нов легендарен броуър! Имам Честър! Хора, имам Честър! Падаме с Честър! Това са най-добрите боксове. 100 кредита, добре. Това бяха всичките. О, боже мой! Нов легендарен броуър. Честър. Кредитваме те. Еди Честър, чу. Включихме му гаджети. Сега ще му купим гаджет. Ето е, може би. Ме интересува какво е. Добре, апгрейдвам.